Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Гостът ти днес е премиерът Кирил Петков. Здравейте. Здравейте. 53 дни, откакто положихте клетвата. С кои илюзии се разделихте за това време? И първата илюзия е, че имаме 100 дни спокойствие като ново правителство. Оказа се, че нямаме нито един ден такъв. А вие се надявахте да ги получите? И поне една седмица бих се радвал, но както видяхте, още на първия ден имаше заявка за увеличаване на цените на тока. Така в първия ден пък на януари с 30% на газа. Едновременно с това всичките кризи, които върват едновременно, но затова сме назели тази задача, защото трябва да решаваме тези проблеми. Но да, нямаме 100 дни. Имаме, всеки ден е напълнен с кризи, които трябва да се решават. Хубавото е, че отбора като цяло е мотивиран да ги реши. Казвате проблем след проблем, който да решаваме, но това е големият проблем. Вие решавате ли въпросите, решавате ли проблемите или само ги констатирате и те се натрупват един след друг? Например, един от големите ви приоритети беше здравеопазването, здравната криза, COVID-пандемията. А в последните дни на какво станахме свидетели? На една лична трагедия, една жена почина в болница. Виждаме нивото на вакцинация не е по-високо, много по-високо от това, когато вие стъпихте официално в длъжност. Около 30% са изцяло вакцинираните. Коалиционните ви партньори, някои от тях, бламират ли ви по повод зеления сертификат? Народното събрание, всеки си влиза както си иска. Така ли решавате въпросите? Ами, нека да започнем тема по тема. Първата тема е как управляваме COVID-кризата. Ние заварихме един модел, който беше функция на колко са болни на 100 000 и на база на това държавата трябва да реши дали да затваря икономиката, дали да затваря училищата. Ние казахме не. Нека да направим един модел, който е функция на най-критичния фактор в здравната ни система и да управляваме COVID-кризата през него. Това са интензивните легла и тяхната запълняемост. Какъв капацитет има свободни интензивни легла. На базата на този модел ние в момента управляваме COVID-кризата в най-голямата вълна, без реално да има големи мерки за затягане и без това да се отразило негативно на възможността болни хора да имат достъп до интензивни легла. Трагедията, която се случи с тази жена, аз съм доволен от реакцията на министър Сербезова. Тя веднага направи пълна проверка какво се е случило, дошла ли е линейка, какво се е случило в болницата и веднага на база на тази проверка се взимат мерки за всички спешни отделения по всички въпроси. Така че ето един добър пример как в момента, ако имахме стария модел, цяла България щеше да е затворена, но с новия модел има управление и то с прогноза. Ако отидете на COVID.bg на уебсайта, не само ви дава къде, каква е ситуацията днес. Дава ви прогноза за следващите 5 дни, дава ви ясните мерки, които държавата взима за всеки етап и ви дава всичките стимулиращи мерки, които компенсират затварящите мерки, какви са и какво може да се очаква. Така е. Да. Но може би трябва да бъдем и честни и да се радваме, разбира се, за това, че този вариант, Омикрон, не е чак толкова свиреп, колкото бяха предишните. Но имаме план, независимо колко е свиреп. И ние знаем на базата на какво се управлява. Но как се случи това? Само да кажа, че на хората трябва да им стане ясно. Това не се случи от само себе си. Ние свикахме най-добрите лекари, които ние познаваме, епидемиолози, физици, математици и няколко министъра работихме и събота и неделя, за да се изгради този нов план. Ето един конкретен резултат. Да, добре, COVID-е между нас. Но в момента работите и с представители на едно от най-големите антиваксърски настроения, които имаме в обществото. Защо всеки ли, който протестира под прозорците ви, ще го викате в работна група и ще се вслушвате? Не случайно ви питам, защото стана ясно, че част от опозицията дава зеления сертификат на Конституционния съд, а чухме вчера, че сте обещал, че ще махнете зеления сертификат. Първо да кажа, че направихме дълбок анализ. За всичко това има много работа, която не се вижда на повърхността, но я направихме. В този анализ се оказа, че хората, които са така наречените антиваксери, те не са една група. Те са 15 различни групи с различна мотивация. Някои вярват в традиционната медицина, тип така чайове и билки. Други вярват, че са недосегаеми. Трети вярват нещо друго. Така че, но всичките групи имат едно и също нещо, което ги обединява.
Ако няма трибуна, в която някой да ги изслуша, те се капсулират и стават по-агресивни. Така че това, което направихме, и това е на база пак на проучване, просто съм се събудил с тази идея, поканихме ги в Министерски съвет да чуваме техните аргументи. Защото ако не се чуят, те просто стават агресивни. Добре, но ще се вслушате ли в тези аргументи? Това зависи много на какви са аргументите. Значи, от моята страна, от страната на правителството, човек като доктор Аргирова, която цял живот се занимава с вирусология, която е един от най-големите експерти, тя води тази група. Ако доктор Аргирова, професор Аргирова, с целия си опит ми каже, тук има валиден аргумент, тогава бих се вслушал. Но ако тя каже, няма валиден аргумент, само заради някакъв политически натиск, в никакъв случай. Ще махнете ли зеления сертификат и кога? Нека да го уточним. Да, в този момент, до този момент, това, което сме обявили вече, и то съвсем публично, и то не по телефона, а на пресконференция, че ако стигнем до 60% вакцинация в България, бихме го махнали, или ако паднат интензивните легла под 5%. 5% от всичките интензивни легла, което означава какво? Че ако кризата е паднала достатъчно, че нашата здравна система не е застрашена, защо ни трябва? Никой не иска зелен сертификат. Той е функция само колко е застрашена здравната ни система. Ако голям процент от населението се е вакцинирало, също. Така че от тук нататък ние не правиме политически заявки на база на общи приказки. Това са ясни модели, на които взимаме ясни решения. Но винаги сме отворени да чуваме и нече друго мнение. Последното, което нещо трябва да се говори, когато става дума за COVID-кризата, са политически изявления само заради някаква популярност. Тук трябва експертите да си кажат най-доброто нещо и винаги да сме готови да чуваме нещо ново. Между другото, само да споделя, това, което ми казаха, че примерно от първата среща на тази група, въпреки че е имало и не толкова конструктивни разговори, но една точка, която е била казана, че трябва да се гледа не само интензивните легла, а и леглата с кислород, които са малко по-различни от интензивните легла. Да, това беше една от критиките, че да се базирате. Ето, това е един аргумент, който не е лош да се помисли и да се вкара в модел. Добре, само да уточня, вие поставихте ни нива, ако се изпълнят тези цели, тогава ще махнете сертификата. Точно така. Ако не се изпълнят, но междувременно отново има протест. Знаете ли, аз съм бил на много протести. Аз съм бил на протеста срещу белия автобус, после на протести срещу ГЕРБ, на протестите срещу господин Гешев. Мен формата на изява, протеста не ме притеснява. Единствената причина, защо миналия път аз не бях излязал да говоря с хората от протеста, е защото бях под карантина. Следващия протест, аз ще съм много радостен да говоря с тези хора, които вярват, че толкова не са чути, че трябва да излезат по този начин. А напротив, от тук нататък чуваемост трябва да има, но решенията трябва да бъдат взети на база експертност, не на база политика. Добре, да видим какви проблеми ще решите с така предложения от вас бюджет, кои сектори ще реформират, още повече, че ни предупредихте, че го правите с мисълта, че той ще бъде актуализиран и то след няколко месеца. Точно така. Това не е ли автогол? Не, напротив. Значи, ако ние залагаме много промени, реформи, които трябва да се случат. Нашето коалиционно споразумение ясно се казаха кои бяха те. Тези неща, за да се направят смислено и да достигнат резултатите, които ние искаме, те не могат да станат от днеска за днеска. Между другото, тези 53 дни са 53 дни, нали? Не сме били 2 години в управлението. За да може да се направи правилното плануване за тези реформи, на нас ни трябва поне 6 месеца. Ако заложиме бюджета за цялата година и няма актуализация, ние от сега не знаем кои ще са най-правилните стъпки за тези реформи, които трябва да се случат, защото трябва да се гледат случай по случай. Не може на ангро да се прави. И затова си дадохме тези две стъпки. Тези 6 месеца всички работиме от сутрин до вечер с идеята как да направим тези реформи. На 6-я месец вече има ясен план и финансирането, свързано с този ясен план, може да бъде променено, ако трябва. Добре, какво ще кажете сега на онези наши зрители, които ни гледат в момента и които са принудени да избират между лекарството или храната, които са притиснати от високите цени в хранителните магазини, или на бизнес, на онези, които губят бизнеса или работното си място? За тях какво казва и какво предвиждате в бюджета? Ами този бюджет всъщност е с много силни социални елементи също. А както виждате, дефицита, и това е един от упреците, ще бъде на 4.1%. Да. С други думи, в този бюджет има така много основни идеи. Първата основна идея,
че ние ще направим бюджет, който е на растежа. Де факто вкарваме инвестиции, публични инвестиции от 5.8% от БВП. Само да ви дам като сравнение, миналата година са били 2.9. С други думи, ние почти удвояваме публичните инвестиции, което ще даде много работни места, много възможности на много бизнеси да се възползват от този бюджет, при обаче много други условия. Напълно прозрачен начин на харчене на публичните средства. Там са 8.2 милиарда. Така че за бизнесите това бих казал. За второто нещо, ако капиталовите инвестиции са там, на нас ни трябва инвестиции в човешки ресурси. А България не може да забравя, че само капиталови инвестиции до никъде няма да стигнем. Затова слагаме много ясен приоритет. 125% от средната работна заплата ще бъдат учителските заплати. Инвестираме в детски градини. Инвестираме за пръв път в безплатни детски градини и в детски ясли, не като социална мярка, а като част от мярката за образование. Защото ако едни деца ходят на детска градина, шанса да са по-успешни в първи и втори клас е много по-голям. Едновременно с това инвестираме в самите детски градини 70 милиона. Инвестираме в детска болница. Така най-накрая тази болница да се случи. Обещание като болницата в Ямбол, която е чакала от... Сигурно не само тя. Така че ние слагаме доста инвестиции в човешки капитал и накрая, нещо, което е много важно, ние сложихме един социален бюджет. Не трябва да има хора под линията на бедност, пенсионери, които са направили целия си работен стаж, всичко са направили, изведнъж ги сложим под линията на бедност, няма как. Така че имаме инвестиции в капитал, инвестиции в човешки капитал и социална мрежа, която пази от прекалена бедност. И тук идва онова но, заради което ви критикуват редица експерти, а и опозицията. Такава щедра социална политика не храни ли инфлацията? И от тук следва другия въпрос, малко в перспектива. Това не се ли сблъска с политическите намерения за влизането ни в еврозоната? Не. Ще ви кажа защо. Защото дефицитът е 4.1% с COVID мерките. Без COVID мерките е 2.5%. Което изцяло ни дава възможност да кажем, както всички европейски страни в момента, че сме изцяло в рамките на критериите за влизането в Евросъюза. Другото, което е... За овладяване на инфлацията. Какви са мерките? Да, сега, за инфлацията има два аспекта. Един е чисто на база на цяла Европа и на база на енергийните цени, които не зависят от нас. Там нямаме контрол. Не можем да направим много. Там можем да помогнем бизнесите, които са в затруднение, което го правим в момента. Втората част, която е българския компонент, е увеличаването на пенсиите, защото те веднага се изхарчват, те не се инвестират, защото хората просто нямат средства. Ами, ако това е цената да няма пенсионер под линията на бедност, тези проценти и половина, които ще дойдат като български компонент на инфлация, аз мисля, че ние като общество би трябвало да сме готови да поемем. Господин премиер, какво спечелихте от това, че нарекохте някой от работодателите некадърни? Какво спечелите от това, че се конфронтирате с общини, училища, храмове, като отказвате тази идея за 100% компенсация? Кого наказвате всъщност? Ами, първо аз не съм нарекал никой некадърен. Вие не. Да, но в разговора на вашия финансов министър по време на Тристранката. Финансовия министър каза нещо много важно, което всички трябва да се осъзнаем. Не може България да има 50% от продуктивността на труда. Значи, българите работиме средно, продуктивността на средно европейското сме на 50%, а заплащането да ни е на 27%. Това означава, че нещо не се случва правилно в капиталовите инвестиции или в начина както се управляват тези инвестиции. Така че ние трябва да говорим тук вече за продуктивност, конкурентоспособност, не просто да казваме... Добре. Да, така че това беше неговият аргумент. Но нали чухте пък какво ви отговориха работодателите? Ако ще се критикувате на тази основа за минимална работна заплата, то тогава държавата е най-лошия и некадърен, ако трябва да използваме тази дума, работодател. И тук много сме... И се изредиха лошите условия, бизнес условия, климата, дори и за образованието се спомена, което не кове и не изгражда необходимите кадри. Ама тук много интересно, че ние сме изцяло съгласни с това. Единствената причина, защо сме в управлението, е защото е така. Ако беше кадърен работодател,
Всеки един от нас имаше много по-добри неща да прави в своя живот, отколкото от сега да влезем в тези си роли. В тези роли ние влязохме, защото има нужда от промяна. Публичният сектор изцяло беше продънен във всяка една от сферите. И ние в момента няма министерство, в което да отвориме някоя папка и да не виждаме огромен проблем. Така че съгласни сме за това, трябва да работим. Няма... И отваряте фронт след фронт, например в енергетиката. Да, абсолютно. Това сменяте бордове. Точно това ще състава на комисията. Точно това ще се види от нашето правителство, че ние не правим движенията политически. Виждаме проблем, тръгваме да го решаваме. Какъв е политическият отзвук от това? Не ни е голям приоритет. Което ни е приоритет е да сме направили правилните неща за хората, които са ни избрали. Добре, да видим в енергетиката промените, които правите. Сменено ръководство на Булгаргаз, сменен състав на КЕВР, на комисията. Вътрешният министър говори за разследвания и за евентуални, очаква се, обвинения. За какво става дума? За престъпление, за политическо влияние, за наместване на интереси? Или за всички тези неща заедно? Аз не съм разследващ орган, но за мен е много просто, може, и всеки зрител може да го разбере. Имаме един скъп доставчик, имаме един евтин доставчик. Ние изведнъж казваме, не ни интересува евтиният доставчик, две трети от количествата, примерно, подобен процент се отказваме, защото имаме някакво оправдание. Идва сега нашето ново правителство, което е на 53 дни и питаме нашия доставчик, можете ли този евтиния да ни вкарате допълнителна газ в България през другата точка, която е само на 200 км, защото 200 км не са много, когато става дума за газа идва от Азербайджан. И те ни казват... Нямаме семри. Да, нямаме семри. Те ни казват, можем, няма проблем, но понеже сте се отказали официално от тези количества до следващия период, без да казвам точните данни на договор, защото е конфиденциален, ще ви ги дадем на пазарна цена. Което означава, че ние сме загубили тази възможност да спечелиме като България. И какво се случва на 1 януари? Казва се, нека всички българи платят 30% повече. Това е единствено и само заради това решение или защото на световните пазари? Това е едно от решенията, което е зависило от нас и което можеше да намали цените, а ние не сме го взели. Добре, тогава защо президентът ви разкритикува? Защо не говори ли, не открихте ли точно това? И в думите на президента, който коментираше вашите действия, предупреждавайки за вкарване на частни газови интереси, за вкарване на посредници, дори направи аналогията с досегашния модел. Това, как да кажа, жълт картон ли от страна на президента към вас? Ами, това е... Значи, първо аз да кажа, че никакви посредници няма да се вкарват никъде. В смисъл това, такава хипотеза не съществува при нас. Ние всъщност... Идеята е да взимаме най-евтиния газ без никакви посредници. Това ни е стратегията. Когато има разделение на властите, е хубаво, и това е идеята на разделението на властите, едната власт да предупреждава за рискове на другата власт. Аз го видях като някакво предупреждение за рискове. Няма жълти картони. Тук единственият жълт картон, който всички плащаме в момента, е сметката за газа на края на месеца. Това е жълтия картон към всички ни и ние затова работиме да го поправим. Аз не мога да понеса нито един ден, след като знам някакви реални факти, да остават тези хора да продължават да взимат важни за България решения и едновременно с това всеки един от нас да плаща скъпата цена на газа и ние всъщност, ние сме затова дошли, да правим промяна. Тоест президентът няма основание за това предупреждение или... Тоест президента в този случай дава едно общо предупреждение, което мисля, че при разделението на властите е добро дошло и ние очакваме и хората да наблюдават всяко едно наше движение и ако сгрешиме някъде да ни го кажат. Добре. Но в случая няма грешка. В случая аз бих повторил това решение за борда по същия начин, по който го направихме първия път. Добре. Казвате, че с новите ръководства на Булгаргаз и на КЕВР ще има по-конструктивен диалог, по-ниски цени, по-добра регулация. Господин премиер, означава ли, че очаквате да са по-послушни, да се съветват с вас, да се вслушват във вас, въпреки, че по закон те имат автономност? Точно обратното. Очаквам да са по-прецизни, очаквам да са по-независими и очаквам, като са регулатор, да слезат надолу по енергийните дружества. И не само да приемат техните цифри за даденост, а да кажат,
можехте ли да спестите тук и тук? Защо сте се отказали от по-евтиния доставчик? Каква е причината? Защо търгувате примерно с няколко компании само, а не правите по-голяма търговия? Какви са причините? От тук нататък регулатора трябва да защитава публичния интерес не на база номинални изказвания по телевизията, а на база на истински одити, на истински разследвания, така че да сме сигурни, когато КЕВР каже, всички ние, трябва да, всеки един от нас трябва да плати по-високи сметки за ток или за газ, ние да сме сигурни, че това е най-доброто, което може да се случи в ситуацията. До този момент аз такова доверие на съществуващия КЕВР нямам. А сега на този ще имате ли? Надявам. Доверие ли ги приемат? Безрезервно ли? Кандидата, който аз лично познавам от Продължаваме промяната, който беше предложен в парламента, единствен кандидат? Е невероятно свестен човек с невероятна, с перфектна репутация. И точно такива хора от тук нататък, аз се надявам да вземат правилните решения на база на интереса на крайния потребител, не на база кой познават. Най-бих се зарадвал, ако следващия КЕВР откаже в нещо, което ние мислиме, че трябва да се направи, защото това е, те са независим регулатор и знаят как да го направят най-добре. Мораториума ще отпадне ли, когато вече е... В първия момент, когато сме сигурни, че КЕВР е направил този одит на важните дружества и сме сигурни, че няма как системата да намали повече цените, тогава ще... Тоест, ще чакаме още време. Ами, движиме се с максимално бърза скорост. Добре. Да. Сега, изправени ли сме обаче, господин Петков, пред газова криза заради това геополитическо напрежение? Знам, че предстоят и преговори с Газпром. Ами, цяла Европа се притеснява в момента. Истината е, че всички се надяваме, че ще има деескалация на напрежението. За газа има два неща. От една страна цяла Европа, а ние особено, имаме така зависимост от доставките на газ от Русия. От друга страна, самата Русия има доста голяма зависимост от паричните си потоци за продажбата на газа. Така че аз лично много се надявам, че няма да се стигне до там. Добре, сам след малко ще говорим за това геополитическо напрежение, защото ми се иска да продължим, говоряки за битките и фронтовете, които сте си отворил тук, да поговорим малко за правосъдието. Имате ли съюзници, имате ли достатъчно сила в парламента, включително и днес опозицията ви показа, че няма да участва в комисията за промяна на Конституцията? А без тях, как 160 гласа ще получите? Ами, всеки трябва да си носи отговорността за собствените действия. Ние знаем, че ще направим всичко възможно, това, което сме обещали на нашите избиратели, да се случи. Между другото, както виждаме, нещата се случват. Това, че вчера беше приета оставката на Цацаров и въобще, че имахме оставка на господин Цацаров, аз лично го виждам като една голяма стъпка напред. Сега, за прокуратурата, където е разковничето, ние ще направим всичко възможно, както виждате, заложили сме в плана за възстановяване и развитие, за пръв път да има възможността съдия да стане временно прокурор, да разследва главния прокурор и да се върне като съдия, за да може да има по-независимо разследване. Предишните варианти, някакъв прокурор да разследва главния прокурор и после да си остане прокурор, това е все едно, че да разследвате шефа си. След това можете да бъдете наказан. Така че правиме всичко възможно и аз вярвам, че когато има желание, се намира начин в рамките на закона. И все пак, за промяна в Конституцията ще ви трябва квалифицирано мнозинство. Вие и друг път, а и господин Христо Иванов го чухме тези дни да казва, че трябва да се търси всяка подкрепа. Така? Ще търсите ли разговори, ще преговаряте ли с ГЕРБ и ДПС? На ниво конституционни промени ние бихме се много радвали, ако опозицията реши да подкрепи. За пръв път да имаме независима съдебна система, за пръв път да имаме промяна в прокуратурата, така че всички ние да сме сигурни, че има правосъдие в България. Ако те ни подкрепят, с най-голямо удоволствие ще приемаме тази подкрепа от тези специфични теми. Но това не може да бъде функция на някакъв тип търговия. Тук е в принципна позиция. Ако те са решили, че искат да има промяна в България, да го подкрепят. Ако не са и се опъват и правят спирачки на всяка един завой, българският народ ни наблюдава всичките. Ние всичките сме на сцената и всяко едно движение от всеки един от нас се оценява. Рано или късно, аз вярвам, че тази промяна ще се случи. Опонентите ви обаче, включително и днес, ви критикуваха, че тази тема е политизирана. Че се погазва Конституцията и че вие не зачитате разделението на властите и че темата е политизирана, защото
въпросът дали темата за главния прокурор е институционален или личностен, така и не се разсейват съмненията. Включително и вие не помагате за разсейване на тези съмнения. Ваши думи от типа на нашата роля да сложим хора в прокуратурата и КПКОНПИ, или на вашият правосъден министър, който каза, че всички ресурси са задействани срещу Гешев. Само да сме сигурни, не одушевени предмети или някакви такава теоретични рамки, прокуратура, банка, министерство. За тези думи има някакви хора, които според нас не си вършат работата. Така че ние трябва да направим две неща. Първото нещо е, парламента трябва да приеме такива правила, че независимо кой е в тези институции да може да си върши по-добре работата, но другото нещо е, кандидатите за тези позиции трябва да имат истинските квалификации да си вършат работа като хората. Ние не можем да разделим институционалността от хората. Те върват заедно. Сега като имаме господин Гешев като главен прокурор, но нямаме правосъдие, имаме два проблема. Първо, личните характеристики на господин Гешев. И второ, че институцията главен прокурор над нея няма никой, освен Господ, явно не работи. Така че ние не можем да разделиме. Проблема е общия проблем и той е равен на слабо правосъдие, несправедливост в обществото. Така че нещата са комбинирани. А иначе за респекта между разделението на властите, ние сме с най-голямото уважение като парламентарна република. Ето разделението между всички ни власти, ние ги уважаваме. Това е единственият начин да имаме възможност грешките да се виждат и едновременно с това да имаме така добре функциониращо общество. Как обаче с това оборвате съмненията, че махате едни хора, за да сложите свои? Знаете ли, едно от нещата, които дори сега и нашата препоръка за КЕВР, а от парламентарната група Продължаваме промяната. Знаете ли, че този човек, който беше номиниран, първия път ни отказа? Станислав Тодоров? Да, защото той каза, аз имам много по-добър живот извън тази роля. Не ми трябва това. Единствената причина, защо хора като него влизат в тази роля, е защото и на тях им е писнал, използвам тук тази дума, да виждат тези несправедливости, тези неработещи системи и нещо, което всички ние българите трябва да разберем. Не става просто да очакваме от някъде да дойде. Всеки трябва да плати някаква лична цена, за да направим тази промяна. Тази отговорност е споделена. Хора като него ги поздравявам, че си загърбват личния живот, за да влезат в едни много, много големи битки напред, за да могат наистина да изпълнят функцията на тези институции. Разбирам, но да не излезе така, че шума е по-голям от ефективността. Какво имам предвид? Днес, преди малко да влезем в студиото, дойде новина, решение на Върховен административен съд, което на практика обявява за нищожно решението на служебния кабинет, който след санкциите по закона Магнитски създаде един списък, в който бяха включени не само санкционираните, но и свързаните с тях лица. Това, което служебният кабинет тогава направи, беше много смислено. Всъщност, да го оборва. Да, но тук въпросът е следния. Никога служебният кабинет не каза, приемаме нечий чуж закон и почваме да го изпълняваме в България. Единственото, което беше направено, е, че когато имаме един голям риск за публичните предприятия, служебният кабинет реши да ограничи този риск. Дали закона Магнитски, какво му е влиянието, никой не каза, че той трябва да има влияние в България. Така че, да, няма директни наказания за закона Магнитски, но ние като публични предприятия трябваше да опазиме публичния интерес и действията бяха правомерни. Сега, преди малко коментирахме и вие коментирахте отношенията между президента и вас и между двете институции. Сега ще ви попитам отново. Можете ли да понесете още критики от него? В един отбор ли сте още с господин Радев? Защото той не спря с критиките си, включително и за действията ви по отношение на Северна Македония. Каза, че сте прибързали. Аз вярвам, че отбора, който сме ние и президентството, е отбора на България. А с други думи, аз вярвам, че неговото действие е функция на това, което той вярва, че е най-добре за български интерес. Ако имаме някакви разминавания по примерно нечия политика, точно това е ролята на разделението на властите. Но другото, което вярвам, че общият интерес за благото на България е един и същ.
Възможен ли е компромис да допуснете вие компромис в разговорите? И вярвате ли наистина, че едни 70 годишни исторически рани ще излекувате с търговско-икономически отношения? Аз вярвам, че търговско-икономически отношения дават нова рамка. Всъщност, ние трябва всички като българи да се запитаме. Какво искаме от тези отношения с нашите съседи? Единият вариант е да се караме, да се обиждаме, да потискаме хората от едната и от другата страна на граница. Другият вариант е да нямаме граница, да работиме заедно, да имаме общ културен календар, да можем български фирми да продават в техните пазари и обратното, да имаме свързаност, да сме по-богати като регион. Знаете ли другото нещо много важно? Балканите сме 65 милиона човека. И това е пазара на Франция. Ако най-накрая почнем да работим заедно и спреме само да мислим как да обидиме другата страна или да направим нещо грешно, нашия регион ще стане много по-богат. И тук е въпрос на лидерство. Единият вариант е да кажем и такава е ситуацията, исторически така сме поставени, 70 години са инвестирани. Другият вариант е да кажем не сме съгласни с това. От нас зависи и добросъседството е важно и ние ще направим всичко възможно да го постигнем. Въпросът е, ще отстъпите ли от принципите, от заявената ни позиция? Готов ли сте на... обмисляте дори някакъв компромис? Ами, заявената позиция ние потвърдихме. И потвърдихме и по време на разговорите. Така че, но вижте, когато заявената позиция е много свързана с само една част от общите ни отношения, разширявайки отношенията, вкарвайки самолет до Скопие, вкарвайки път до Скопие, вкарвайки железница, вкарвайки бизнесите, изведнъж всички са по-готови да обсъдат цялата възможност на база на не само на тези няколко фактори, а на цялата рамка за добросъседство. Така че не потвърждавам българската позиция, но вярвам, че новия подход и новото желание да имаме добросъседство беше отчетено и от северно-македонската страна. Не случайно вече... Сигурен ли сте в това, което казвате? Виждате ли и чувате ли какво прави президента Пендаровски? Вижте сега, има причина защо за тези години не сме направили нищо. Има много ясни сили и в Северна Македония, и в България, които не искат да имаме това добросъседство, не искат да имаме стабилност на Балканите. Да, има. И те ще използват всяка една възможност следващите седмици да блокират нашия процес. Но хубавото, когато човек има ясна визия какво иска да направи, че не трябва да се разклаща от такива провокации и само да кажа, министър-председател Димитър Ковачевски и аз, Кирил Петков, сме отговорни за външната политика на нашите отношения с министерството. Да, вярвате ли на господин Ковачевски? В този момент всичко това, което се познаваме са от две седмици, всяко едно нещо, което сме се оговорили, е било изпълнено. Нищо не ми дава причина да не му вярвам. Да не стане само така, че от Скопие чувате това, което ви се иска. Не, аз следя резултатите. Вече не говорим за 5+1. Някой изведнъж стана 4+1 и всеки го прие се едно, че това се случи автоматично. А минаха само 53 дни. Бърз отговор ви моля, вървим към финал на това, на този разговор. Утре е рождението на Гоце Делчев, 150 години. Казахте, че ще има съвместно отбелязване. Така е. Ще има. Да, и в Северна Македония. И аз очаквам да сме заедно с президента в Благоевград. Добре, последната минута е, ако може да ни кажете, вчера имаше разговор между вас и Йенс Столтенберг. Какво поискаха и какво се иска от нас? Главният секретар приветства нашата позиция за български батальон под българско командване, с възможност да попълним дефицитите от нашите съюзници, но той каза, за пръв път има доста ясна и конструктивна позиция. Какво значи попълване на дефицит с хора, с техника, с какво? Примерно, ние нямаме всичките възможности за част от техниката. Техниката, разбира се, върви с част от хората, но важното е, че главният батальон си е български и командването е българско. Ще има ли алианса военни части у нас или Съединените щати, които изпращат към Източна Европа? Да или не? Рамковата държава е България. Ние сме, между другото, трябва много ясно, не трябва да разделяме. Българската армия е част от НАТОвската армия. Така че, водейки, слагайки българската армия напред, укрепвайки я със съюзническите възможности, които ние нямаме, ни дава две неща.
първо ни дава възможност ние да имаме лидерството в тази посока и второто ни дава ясната представа кои са дефицитите, които трябва да попълнем с бъдещите ни инвестиции. Благодаря ви за този разговор, господин премьер. Може ли секунди отговор? Какъв е хоризонта ви? 4 години или предсрочни избори, които споменават коалиционните ви партньори? 4 години и аз вярвам, че нашите коалиционни партньори ще издържат тези 4 години в съвместна работа. Кирил Петков, министър-председател, благодаря за този разговор. Така се разделяме до утре, веднага след новините в 18.